Бих искал като послание, като тема и във връзка с презентация на дисертацията ми да обърна внимание на Арктика. В цялото продължение на самата презентация ще виждате изображение от Северния полюс и Арктика. Най-накрая ще свържа двете тематика заедно. Презентацията фокусира върху 6 ключови открития, 4 с статус наистина на открития, които за първ път в световната глобална научна общност ще бъдат споделени чрез дисертацията, и 2 научни достижения, които са продължение на аналитична работа в рамките на социалната психология, социалната философия и антропологията. Така че сега ще фокусирам вашето внимание върху ключовите достижения на работата, които вярвам, че ще бъдат и оценени и в природни, при български условия, но и глобално. Първо, следствие на проведеното изследване има един много важен и, надявам се, точен, прецизен научен отговор с силата на природна наука. Това беше и моят личен мотив, до голяма степен на социалната психология, антропологията, културологията, дисциплини, които наричаме социални, да бъдат възприети като едни точни науки, не само физика, астрономия или генетика. Това е отговор на въпроса, който касае произхода на съвременното човечество, или как Homo sapiens sapiens, като човешки вид и култура и развитие, се е случило в историята. Този отговор беше възможен да бъде даден следствие на една иновативна методология. В какво се състои разликата между него и другите човешки видове, някъде около 200 000 години, Homo sapiens sapiens съществува с още 4-5 паралелни човешки видове. В какво се състои разликата? Защо точно този вид, и ние като негови представители, оцелява? Или, образно казано, разбулване на загадката, свързана с произхода на Homo sapiens sapiens. Така, няколко думи да кажа по този повод, преди да продължа напред. Отговорът е доста кратък и ясен. Очакваше се, наистина тези години, аз изчаквах да получа данни от мащабни генетични проучвания и изследвания, които са постъпили в работата. Обикновено в философията или в факултета, на който сме представители, се философства много и дълбочинно по този въпрос. Не. От една точка на една точна наука, може да кажем, как този процес е протекал, вярвам, с много висока научна прецизност. Колеги, в основата на произхода на Homo sapiens sapiens е разширяването на неговата общност и образуването на първата форма, историческа форма на социална онтология, и това е родово-племенна асоциация. Семействата се интегрират в една по-голяма група. Създават общност чрез въвеждане на кодекс на взаимоотношения в тази общност. Това е до което Фройд и британската антропология стига. Това е кодекса, свързан с това всеки представител на тема да сключва брак, да има сексуални взаимоотношения, не със своите членове на тема, това е било едно колективно семейство, а с другите теми. По този начин, чрез това правило, всъщност се появява и основната конкурентна способност на Homo sapiens sapiens спрямо другите видове. Голяма, по-мащабна човешка общност. Това се случва между 240 000 до 65 000 години преди новата ера. От този период от време, като прехода наистина 60-50 000 години от новата ера. Съвсем наскоро, преди 3-4 дни, бяха публикувани данни за точно този елемент на генетичен спад, на генетичен проблем, който е един от белезите. Той потвърждава до голяма степен това изследване. Как става това? Става чрез въвеждане на такива правила. Това е хоризонта на мислене, който е бил възможен тогава. Тяхното спазване се следи жестоко. Членовете на общността, които са имали отношения вътре в самия тетен, са били убивани или изгонени. Тоест, това е един акт, да го кажа така, който залага още в самото начало на произход на Homo sapiens sapiens една некрофилна тенденция. Един кодекс, една регулация, която е изключително строга. Следващата стъпка е 6 ключови характеристики, които можем да наблюдаваме при всички живи култури.
Това се базира върху изследване, които има някои изолирани култури, които са все по-малко в света, но връщайки се назад във времето, анализирайки антропологични археологически данни или на наличието на изследване при живи култури, се отделят 6 ключови характеристики, които за първ път в пакет така ще бъдат съобщени пред научната общност. Те са универсални и са свързани точно с наличието на този преход. Първо, уникално и същевременно универсално характерно само за човека като биологичен вид наличие на латентен период в развитието на сексуалността. Малко по-нататък ще говоря повече. Колеги, улових се преди 17 години за един кратък текст при Фройд, в който той стига до някъде, но не продължава напред. Той каза колко е добре за цивилизацията, че имаме латентна база. На този етап, до този миг исторически, никой в глобален мащаб не е дал точен отговор на въпроса защо всъщност при човека има такава база. Ако ние сме естествено продължение на всички видове примати, на 6-7 годишна възраст, младите човешки индивиди ще бъдат способни за сексуално общуване и съответно възпроизводство. Но не е така. Колкото и парадоксално да ви звучи, това е енергията, която се влага в проблема за глобалния тероризъм в момента. Има общности, които протестират срещу разложението на основния антропологичен модел. И това е ранната сексуализация. По много линии тя се случва. И това е един несъзнаван процес, който досега, в този миг, не е бил проговарян по един рационален и успокоен научно начин. Наличие на универсална забрана за кръвосмешение, първо за собствения род и по тема исторически след това до най-близките родственици. Колеги, в самото начало хората не са съзнавали човешкия произход и затова и това беше механизма на релевантност към анализ. И Фройд и британската антропологична школа се чудят защо дори и при живи култури няма срам от взаимоотношения с кръвни родственици, и то най-близки. А срама е от престъпването на забраната, касаеща целия род. Просто много дълго време, нали, това е много ранен факт в човешката история в момента, никой не е осъзнавал връзката между бащинство и продукция на децата. Тоест, смисъл думата е смешно, направо помишлено да си мислим, че древните са имали генетично умение и разбиране, че това е било в противоречие с генетичното възпроизводство. Това е наистина принцип на нерелевантност. В този смисъл думата, древните хора са имали колективни майки и бащи. По-скоро това е една тотемна връзка, която се пазила чрез системата на регулиране на родовата асоциация. И за това, по този начин, всъщност, тази забрана е била ключово важна. Тази особеност от описаните характеристики е свързана с най-големите постижения на човешкото изкуство и литература. За какво става дума в Хамлет? За съмнение на Хамлет принц Дамски, че нещо не е наред в Дания. Че има пристъпване на едно много важно правило в човешката цивилизация, което регулира точно сексуалните и семейни отношения. И много примери. Всяка сапунка е захранена с много голяма енергия в това отношение, защото хората на интуитивно ниво разбират и се вълнуват от подобна проблематика. Универсална форма на целенасочена подкрепа и грижа за езиково, социално, ценностно обучение на младите представители на дадена човешка култура, чрез което съзнанието им придобива социален характер и те се интегрират и развиват в общността. Не можем да си представим, затова и хора попаднали и отгледани от животни нямат социални качества и умения, те не развиват потенциала на своя мозък по отношение на тази социална комуникация. Тази целенасочена грижа е налична винаги. Колеги, за това е голямо достижение отложеното сексуално развитие, защото дава повече от 5-6 години възможност за такъв тип цивилизоване на човешкия характер. Умствено, интелигентно развитие, което е свързано с социални умения, речта, писмеността, всички форми на умствено развитие, това е една възможност, успокоено, без натиска на биологичната необходимост това да се случи. Няма биологично същество, което да има тази свобода от инстинкта, както е човека. Разбира се, както видяхме, тази свобода е спечелена чрез едно драматично преживяване.
4. Универсално наличие на ритуали на преход, наричат се от литературата, например Мирча Илиада използва израза второ раждане, от пуберитетно развитие към легитимна сексуална зрялост, тогава когато вече младият индивид е готов за брак в по съответния начин, характерен за дадената култура. Има разнообразни инициализиращи ритуали, които са на лице, особено в по-архаичните култури. Това е много значим и фундаментален акт на развитието. 5. Универсално наличие на кодекси, система от норми и ограничения, на социално желание и на потиснати социално неприемливи поведения и личностни характеристики. Колеги, това е в реплика на марксизма. Не труда, защото имаме прототипи и човешки форми, които се трудят. По-рано Homo sapiens sapiens. Труда не е приоритет и прерогатив само на Homo sapiens sapiens. Точно закона, кодекса, основните правила, регулиращи взаимоотношения, е този труд в кръвички, който е всъщност в основата на човешкия произход. Това е основният механизъм. Нещо, което по един интересен начин се разказва и във всички религиозни митове, които са в основата на основополагане на фундаментите на човешкото съществуване. С тези ключови заповеди, с този кодекс започва всъщност преодоляването от страна на човека на неговите естествени биологични рамки. 6. Универсално наличие на специфични социални, психични и генетични патологии, характерни само за Homo sapiens sapiens, които са белязали неговия преход към социалност. Пуберитет е една подобна патология. Радвам се тук, че виждам колеги, които са ориентирани към клиничната психология. Колеги, клинични психолози. Социалната психология може да даде фундамента на вашата дейност. Затова имаме генетични патологии, социопатии, много форми на патология, включително и по отношение на развитие на речта, защото социалното общуване и специфичните форми на общност, която създава човека, рискуват тези взаимоотношения. И те генетично са наследявани. Така че до голяма степен това е базата, на която може да се стъпи, за да се обяснят феномени, които до сега не бяха обяснени. Тези ключови характеристики са полезни за оценките на развитието на дадена общност или дадена цивилизация. Разгледал съм случая с късния Рим, класическия разпад на ядрото на ценностния модел, който е първичен. Но първичен ценностния модел, който е свързан с семейството. Не случайно свети Константин и света Елена са направили като император и императрица интересен избор. Избор на християнството, който заздравява този ценностен първичен модел, дава една нова перспектива повече от 1000 години на тази цивилизация. И късния Рим се случва в една византийска или пък една християнска цивилизация, която се разгръща във времето. По подобен начин е реформата, която прави реформацията. Имаме много такива примери. Колеги, Запада в момента е в ценностна криза от подобен характер. Това е критиката ми към крайния либерализъм и към поведението, което до голяма степен обезмисля и по няколко пътища, включително и чрез храни, и чрез различни други поведения, провокира прекомерна сексуализация на малите човешки индивиди. Реакцията на Близкия изток е точно за това. Там е коренът на проблема. Има култури в света, които се безпокоят от натиска върху ранно сексуализирано съзряване на малите човешки индивиди. И те са дълбоко обезпокоени. Защото всяка загниваща, всяка приключваща култура преминава границите, за които говорим. Тя е култура на инцест. От една точка на масовото производство, на медийния капитализъм, на превръщането на тялото в стока, всички тези феномени са на лице в тази култура. Тоест, смисъл думата, проблема при нея предстои. Или пък имаме много витални култури. Това е един комплимент към Албания. Виждам хора, човек свързан с албанската общност. Дал съм пример също за албанския ценностен антропологичен модел. Виждаме напредък, включително и от гледна точка на, да го кажем така, на възпроизводство на самите култури, там където имаме доста силно сцепление в рамките на първичния модел. Но това е също
универсална характеристика вече, която не би следвало след този труд да не учудим. Така, третото откритие. Говорихме за латентната фаза. До сега имаше най-разнообразни тълкувания и анализи. Откритието е в малко неприятен вид, защото в крайна краща става дума за практики и дейности, които не са много лицеприятни. Част от психологическата цена, която платих в тези изследвания, беше да преживея и да се причастам към откритието от подобен характер. Практики, свързани с сексуалността, с сексуалните органи, с сексуалността. Не случайно имаме практики на обрязване, кастрация, на символично вричане в неполово общуване. Това е жертвата, която се е дала по отношение на човешката социалност. И тази жертва, човешките жертвоприношения също са свързани с този комплекс, до мига на Авраамовия комплекс, един миг на осъзнаване, че подобна жертва не е необходима, за да се възпроизведе социалния ред. Тези практики продължават в Африка. Има обрязване на жени в Африка, като елемент на собственост по отношение на патерналистичния модел. Колеги, всички практики около сексуалността на младите човешки индивиди утвърждават по един негативен, обаче психологически начин социалността. И не се нуждаем повече от такъв тип практики. Те са, както виждате, генетично наследени. Те са толкова дълбочинен източник на и драматични преживявания, и на патологии по-късно. В този смисъл на думата, най-вероятно е създадена естествена норма. Разбира се, прекомерната сексуализация в ранна възраст се пречка за развитие на човешката култура и цивилизация. Това е акт на регрес на всички цивилизации. Обратното, прекомерното социализиране и въвеждането на подобни практики травмират и създават непрофилна ориентация в децата, още преди да са стъпили в социалния живот. Затова воля и норма трябва да се намери от гледна точка на науката. Ето тук е изключителната роля на клиничната психология, която може да даде най-добрия вариант, най-добрата препоръка в това отношение. Да, сподели вече. Да, тук въведат принцип, който малко реформира това, което Зигмунд Фройд казва. Той въвежда принципа на реалността. Принципът е различен. Биологичното съществуване под социален контрол. Това е начинът, по който се възпроизвежда човешката социална общност. Поставя биологичното съществуване под социален контрол. Всяка следваща общност, след родовата асоциация нататък, ще поставя не само биологичното, но и културното съществуване на дадената общност под социален контрол. Затова имаме заличение идентичност, имаме промяна, имаме насилие в историята. Защото този принцип започва да действа. Ще попитате, може би, до кога? До мига, в който ние възприемем друг принцип. Гарантирано биологично съществуване без непременно социален контрол. В една общо осмислена човешка цивилизация, базирана върху биофилно начало, принципа на съществуване трябва да бъде по-важен от принципа на социален смисъл, защото живите хора могат да направят социалния смисъл, който желаят. Могат да конструират в акт на свобода социалния смисъл, а не да бъдат принудени, както се е случило до сега в историята. И както се казва, това първо предстои. Затова много изтласкани факти, но от неосъзнат характер, стават ясни в това изследване. Стават ясни и феномени от генетичен характер и феномени, които не могат да бъдат обяснени по никакъв друг начин. Да, тук можем към подобно поведение може да отнесем и всички форми на обет за безбрачие, за служба на по-висша социална инстанция. Това е символично индивидуално лишаване от сексуална мотивация или биологично пълнокръвие в името на ценностите, на идеалите на общността. По подобен начин е и жертвата като механизъм. Колеги, за съжаление, този процес на жертва и на подобни поведения продължават и сега.
но това е на различно символично ниво. Затова мога да кажа, че към момента по-скоро се движим в логото на цивилизацията на жертвата, не на свободата и отговорността. Може би първо предстои, чрез една икономика на неограничени ресурси, на човешко развитие, чрез една глобална човешка цивилизация и необходимите действия в тази посока, това да се постигне. Затова имаме и драматични, тежки последствия по отношение на последствията от тази цивилизация към момента. Не случайно виждаме обекти от Арктика, които много е вероятно след 30 години вече да не съществуват по този начин, защото човек е стигнал дори и до там. Този конфликт с биологичното е фундаментален на този етап. Четвъртото откритие формулира като социално-мозъчно-генетична спирала на развитието. И то по един точен и прецизен начин. Много генетици и специалисти работят. На терен се вършат изключителни неща. Никой обаче не формулира принципа, закона, който стои зад това, което те виждат. А това вече трябва да бъде направено. Това са типовете генетични промени, които са настъпили при Homo sapiens sapiens. Едните са еволюционни. Те са усъвършенстване на нещо, което е имало в предишните форми на човешки биологични видове. Другите са революционни, за пръв път. Уникални промени, които, както разбирате сами, са свързани с социалния характер на човешкото общуване и комуникация. Кои са те? Снишаване на ларингс и развитие на мозъчни центрове на речта. Това е промяна от еволюционния характер. Увеличаване на обема на мозъка, на гъвкавост и пластичност на невронните мрежи, на синаптичните мрежи, усложняване на мозъчни структури и произход на нови структури. Хемисферна диференциация и диференциране на доминиращата ръка, за която настъпват и генетични промени. Или това е дясната ръка. Един изследовател дори твърди, че това е част от нашето речево развитие. Имаме връзка между жест и между реч. Кои са уникалните промени? Както виждате, те не са малко. Нарича на речеви нарушения тяхната генетична основа. Речта е пряко свързана с уникални способности и възможности на човешкия мозък, като Homo sapiens sapiens. Развитие на език, социално-емоционална памет, развитие на челни дялове и префронтален кортекс, способност за социално поведение, съобразено с социалните правила и ценности, развитие на човешкия мозък, специфични само за Homo sapiens генетични и психични разстройства. Тези психични разстройства са свързани с тези промени. Ако не бяха предположени от социалния живот и ограничения, които Homo sapiens sapiens е имал, те нямаше да съществуват като такива. Колеги, виждате колко фундаментално това е за обяснението на маса феномени, които се приписват на отделни индивиди, без да се види родовата история от това. Ние, като индивидуални представители на човешкия род, носим исторически последствия, които са свързани с решения, които са били взети в началото на човешките времена. И с поведения, които са ни обременили с определени тенденции. И ако науката не основоположи начина на мислене върху това, ще продължи феномена на безотговорно отношение, защото ние трябва да знаем конкретните причини, за да имаме средства за лекуване, за решение, без да знаем фундаменталните причини, а без съмнение, това е отново да повторя откритието тук. Социално, мозъчни, генетични промени. Социалните взаимоотношения рефлектират върху нашата генетика и нашата биология. Второ много важен извод. Човешките инстинкти не са табула раза. Те не са празна дъска. Човешкият инстинкт, за разлика от мнението на Фройд, това е остра критика към Фройд и фройдизма, е инстинкт от цивилизация и развитие. Може да ни звучи много популярно с идеята за равенството между хората. На генетично-биологично ниво не установяваме такъв феномен, освен родовите функции, които са общи. Имаме значителни различия. И трябва да кажем тази истина на социалните общности, защото те правят погрешни поведения, не се базират върху научната истина. Полова диференциация на травматологията. Ощетен е мъжкия пол. В фазите на лов и събирачество и във военното дело като основна фаза, все още сме почти на територията на военното дело като основна конкурентна фаза, което всъщност е един исторически ресурс, но така или иначе мъжкият пол поема върху себе си този риск
свързан с тежка травматология. Такива са и всички изследвания от подобен характер, масовите убийства, над 80% от всички самоубийства и крайни състояния са прерогатив за мъже. Мъжкият пол носи травмата от социален характер. Затова трябва да имаме специално отношение към отглеждането и развитието на мъжете. Тяхното съзнаване ще доведе до нов подход, за да се намали до нова терапия, до нови възможности, които до голяма степен ще балансират тази естествена щета, която мъжкият пол има в процеса на развитие. Колеги, говорим за това изследване, което съвсем наскоро излезе. 1:17 генетичното предаване на мъже срещу жени, точно в периода, за който говоря, в който най-вероятно е станала критичната точка на преобразуване на Homo sapiens sapiens като нов вид. Между 52 до 47 хиляди години, 1:17, т.е. малка вероятност на генетични линии по мъжки ред да бъдат съхранени, без да бъдат санкционирани. И интересното е, че точно към този исторически период, който отнесе феномена на възпроизводство, това се установява. Това е проблема с мазолистото тяло и специфичната му полова диференциация на поведение. До голяма степен също говорим за така наречения ген на агресията и до проблемите, които като цяло мъжкият пол има по отношение на емоционалната си интелигентност и възможности за преработване. На езика на психологията, и това е най-важният извод от това откритие. Трябва да има, момчетата се нуждаят от повече любов и грижа в рамките на своето израстване. Трябва да се направи нова педагогика, която да фокусира специални усилия към мъжа и неговия произход. 5. Това е иновация. До голяма степен не е в фазата на научно откритие, защото е продължение на идеи, които съм наследил. Цитирах и ключовите автори, които ме поодушевиха още в началото на работата ми. Това са и глобални автори също. Става дума за две идеи. Идеята на социална онтология и принципът на релевантността. Колеги, когато Айнщайн обявява своите резултати, той шокира публиката. Резултатите, които той обявява, 2-3 години по-късно са практически доказани от британския астроном. Наблюдавайки един лъч светлина, който преминава в близост до Слънцето, в акт на слънчево лунно затъмнение. Тогава всъщност всички разбират, че една мозъчна игра, разбира се, това не е мозъчна игра, това е едно дълбочинно научно изследване, което Айнщайн нарича теория на относителността, всъщност е една практическа реалност. Колеги, без тези методи, без принципа на релевантност, това до голяма степен е с хората от астрофизиката, говорим вече на един език, защото сме представители на точни науки. Без принципа на релевантност ние не можем да изследваме адекватно културите. Без принципа на социална онтология, на идеята, че имаме развитие от общностен цивилизационен характер, имаме феномени, които могат да бъдат щрихирани, независимо от това на територията на кой географски регион се случват. Феномена на мафия, например. В феномена на мафия разкриваме феномена на родово-семейната асоциация, която е основният човешки произход. В този смисъл думата не само в мафия, има в италианската история. Можем този феномен да го открием там, където тази общност доминира и, да го кажа така, регресира другите отношения, които са от по-висок еволюционен общностен ранг. Но това не позволява да го разберем социалната онтология като методология на мислене и анализ. Фундаментална грешка. Колеги, социални психолози, добре познавате идеята за атрибутивната грешка. Представете си обаче атрибутивна грешка на цели държави, на цели цивилизации, на философи, на мислители, на хора в рамките на религиозните системи. Какво ще се случи тогава от една атрибутивна грешка? Ще се случи фундаментална грешка. Как обясним този феномен? Всъщност, принципа на фундаментална грешка не позволява на хората в социалните науки, антропология, философия, културология
да изследват обективно, като хора, представители на точни науки, своя опек. Защото те проектират тези нагласи, напълно несъзнателен процес, които носят със себе си върху изследването опек. Проекция, без да напуснат своя локус на контрол. Клод Леви-Строс го нарича етноцентризъм. Аз го нареках антропоцентричност на наблюдател. И всеки представител на дадена култура, всеки човек е свързан със своята общност, той е антропоцентричен. И ясно е, че ще гледа към другата култура по друг начин. Той проектира специфични за себе си нагласи, а не вижда обективно нещата, така както би следвало човека на науката да види обективен процес. Как тогава се случва научният процес? Чрез принципа на релевантност. Емпатия, разбиране, самокритика, размразяване на устойчиви характеристики, на устойчиви, непромислени, нерефлектирани нагласи. Както Фройд, например, не е размразил маса нагласи, които носи като представител на юдео-християнската култура. Така че конструира един феномен, който нарича Едипов комплекс. Другите култури могат да конструират друг комплекс. Комплексът Аджаси, например, от първият японски психоаналитик. Така. Колеги, с няколко думи, принципа на социална онтология изисква да намерим специфични варианти на обяснение, алгоритми и закономерности във всяка една общностна форма. Също един проблем, който съществуваше в социалната психология, е, че феномени, открити в междуличностно общуване или в малка група, се приписваха на големите институции, организации или пък цивилизационни общности, например, което е тотално неправомерно. Така че социалната онтология е съставена от такъв тип методически принципи, които помагат на нашия поглед да бъде научен, да бъде прецизен, а не да попадне в плен, както казах, на фундаменталната грешка. Говоря за това вече. Няколко, като шесто иновация, формулирах няколко ключови принципа на социална еволюция. Тук предимството беше, че наблюдавах един период около 6 милиона години от самия старт на човешко развитие и напълно естествено да отбележа неща, които хоризонта на събития, който е анализиран, е много голям. И можем да извлечем интересна поука, това са уроците на социалната онтология, които могат да бъдат дадени за всяка човешка общност и за развитие. Първо, няма връщане назад в историческото време на развитие. Независимо от това, че много революции са всъщност регресиращи. Комунизма и фашизма бяха регрес на племенните форми върху едно модерно общество, което се разгръща като национална общност. Независимо от това, че и в кавички имат революционен характер. Един копнеж по възстановяване на вече отминали исторически форми. Колеги, еволюцията върви напред. Никога една птицичовка няма да бъде. Като временна форма няма да се възстанови. След излизане от водата, биологичните същества няма да се върнат отново. Така и в социалното развитие. Няма връщане назад в еволюцията. Нещо, което шокира обикновено хората, вместо да бъдем по-творчески настроени. Всеки динамичен процес има критична точка и съответни рамки, в които се разгръща. Това беше критика срещу европейския рационализъм под формата на прогресизъм. Не може да се налага човешко развитие с оръжие. Това е абсурд. И виждаме цената на този абсурд. Може би това е изключително скъпо платена илюзия на европейския рационализъм, че тези принципи са универсални. Няма универсални човешки принципи. Те са специфични за всяка култура и ценностна платформа. Няма чудо. Това до голяма степен хората искат, това е напълно естествен психологически процес, да има генератор, да има чудо. Да има нещо трето, което случва всичко това. Не се установява в социалната еволюция нещо подобно. Имаме вътрешно присъщи, иманентни характеристики, които еволюционно напредват във времето и пространството. Не се наблюдава ефекта на чудото. Два исторически процеса са от ключово значение. Това е социална интеграция по нов начин. Дали виждаме, че при човека, при Homo sapiens sapiens, това е интелект, това е социалното общуване, речта, писмеността, която води до глобализация.
Това е в противоречие с очакването на почитателите на затвореното общество. Не, колеги. Глобализацията е първия. Факт е, че сме ограничили да общуваме само с другите, само с различните. Важно са били не нашите, а тези, които са различни. С тях сме направили по-голяма общност. Това е било правилото, което е било защитавано с кръв, с жертви. Това е акт на глобализация. Разбира се, този акт на глобализация изисква ново ниво на интеграция. Не е възможна социална интеграция от примитивен или регресиращ типаж, който да глобализира ефекта на дадена общност. Това е по-скоро по някакъв начин акт на регрес. Алтернативна еволюция. Когато една общност е в криза и попадне, нарича този процес некрофилен, защото нямаме възпроизводство в бъдещето. Нито като количество хора, нито като обем на влияние на развитие. Някъде паралелно се случва биофилен процес на развитие. До този миг, независимо от това, че 24 цивилизации са загинали, не е имало спиране на социалната еволюция. Разбира се, този миг е исторически, затова малко по-нататък. Винаги има паралелен еволюционен процес, който решава тези проблеми, които другите общности не са решили и които са били фатални за тях, за да останат в историята назад. Най-големият грях е на една общност да си помисли, че е върха, че с нея приключва, защото тя има локален характер. До мига, в който нямаме обща човешка цивилизация, няма локална общност, която да твърди, че е прерогатив. Винаги ще има паралелни еволюционни светове, които ще развиват. Колеги, това е темата до голяма степен, която предстои пред нас. Не случайно показвам Арктика, защото след 30 години Арктика може да остане безлед. Това са феноменални промени, които човека прави по отношение на природата на околната среда. Единственият шанс и изход е цивилизация на отговорност и развитие на неизчерпаеми икономически ресурси и възможности на развитие на човешкия талант, биофилно начало в човешката култура. Ако това не се случи, за голямо съжаление, тя е, както се казва, още от самото начало има проблем, защото под натиск са били най-близките, имало е доста големи предизвикателства. Ако това не се случи, човека може да се застраши една 4,1 милиарда годишна еволюция на Земята и самото съществуване на Земята. Така че затова добавих до голяма степен Арктика като символ. Има хора, които обичат юга, аз обичам севера. Бих искал Арктика да запази своя характер. Да има лед, да има сняг, да има бели животни, които да ни радват. Това ще зависи от нашето поведение в перспектива. Защото дори да бъдем на Марс, няма лошо на всички идеи за напускане на Земята. Колеги, какво от това, че ще напуснем едно местообиталище, което ще сме изразходвали от една точка на живота до край? Проблемът ще бъде същия. Предизвикани сме не да променяме около себе си, а себе си. И промяната е проста и логична. От некрофилна култура и цивилизация, от некрофилно съществуване, което е било свързано с негация, санкция, мародерство към другия, към биофилно съществуване, към нов тип човешка връзка на по-високо равнище. Затова следващите стъпки, които ще предприема аз като изследовател и с моя екип ще развием, ще бъдат иновации. В този смисъл думата тогава ще стане ясно, защото ние ще работим директно върху темите, за които говоря сега, за да ги предположим като технологии, ще стане ясно всъщност, че това, за което ви говоря, са наистина открити. На този етап може би да звучат като хипотези. Обикновено е нужна една стъпка напред в еволюцията, за да може да се утвърди и да се разбере предишната по-добре. Или както колега, на който благодаря, който така много помогна в този процес, Светослав Христов въобрази, защото ние трябва да мислим за следващия човешки вид, как би се казвал той. Ако Homo sapiens sapiens се казва sapiens, то следващия вид може да бъде Homo sapiens responsibilities, така че той е в известен смисъл кръстник на тази идея за новия човек. Защото липсва отговорност за възпроизводство не на нещо друго, на най-важното на живота.
на Николов за пространното изложение на неговия труд. В същото време да помоля членовете на уважаемото жури да бъдат толерантни към това по-пространно изложение, тъй като очевидно е на лице вдъхновение, което е разбираемо с оглед продължителността на чаканото събитие, на което сега най-също. Освен това, очевидно този текст, тази дисертация има много прочити. След като самия автор акцентира върху нещо различно от това, което неговите рецензенти са видяли. Акцентира в самото изложение, което беше 3/4 малко по-друго нюанс от реалното съдържание на дисертацията, но пак казвам, това е личен, индивидуален, свободен избор, така че авторът сигурно има право и това. А що се отнася до по-другия прочин, имам удоволствие да дам първо думата на професор Красимира Йонкова да прочете нейната рецензия. Технологиите, върху които работя последните години, ще направим така, че тази дискусия да бъде в реално време, да има продължение на тематиката. Да, до голяма степен всъщност този анализ не е както изглежда анализ на миналото, а по-скоро предверие, портал към бъдещи възможности, защото ние не можем да ги имаме и да ги предположим, осъзнато да работим за тях, ако не знаем всъщност пред какво предизвикателство като произход сме били поставени. Затова мисля, че това може би ще бъде важен принос на работата, да осъзнаем доста закономерности и феномени, които нашето съзнание не е свързало и то в една научна рамка. Не става дума за чисто и просто интерпретация или неслучайно въображение, а става дума за научна, точна научна рамка. Благодаря на професор Спицина за забележката по отношение на тезата. Правейки хипотезите, аз забравих всъщност до самия основен труд тезата на работата. Съвсем резонно е това. Колеги психолози, моята теза беше простичка. Социалната психология, психологията, антропологията, всички социални, позитивни социални науки са точни науки. Те са точни науки. Можем да дискутираме с нашите колеги физици, химици, астрономи, генетици, хуманитарни биолози, медици, спокойно, като представители на точните науки, защото имаме методология, имаме начин на виждане, имаме комплексност на интерпретациите. Голяма част от това, което ние правим и виждаме, всъщност е тяхното поле от практичен характер. Няма никаква пречка след това изследване да имаме такова отношение към своята практика, като една научна, позитивна област, достойна със своята точност, не по-малко от всички останали науки. Това беше всъщност моята теза и това е отговора ми, който пряко давам, защото Зигмунд Фройд не можа да отговори на предизвикателство на Алберт Айнщайн. Всъщност така възприемам своя отговор като такъв диалог във времето, спрямо идеите на Айнщайн. Разбира се, това е нещо, което ще продължи. Благодаря ви за подкрепа. Благодаря Николов, научно преподавател на степен. Текст живот и здраве по един иновативен начин ще направим публикация, така че да може да се сподели. Ще информирам всеки от вас, където също и във Фейсбук ще публикувам информация. В видео, който го има вече по този иновативен начин на електронното знание, да имате достъп